Аз съм доктор Людмила Матева. Работя в клиниката Свети Иван Рилски болницата, клиника по гастроентерология. Какво е хепатит Б и С? Хепатит Б и хепатит С са вирусни заболявания, вируси, които нападат черния дроб. Как може да се разбере дали човек е заразен с вирус на хепатит Б или С? Най-лесният начин е да се направят серологични тестове, т.е. с кръвна проба. Какви симптоми могат да ни накарат да отидем на лекар и да поискаме да се тестваме за хепатит? Много голяма част от хората нямат никакви симптоми, живеят си радостно и щастливо, въобще не подозират, че имат инфекция с хроничен хепатит Б и С. Ако има някакви симптоми, те са много неспецифични, умора, слабост, повече ни се спи, повече сме отпаднали, унесени, но кой ли няма такива симптоми от преумората и забързания начин на живот днес. Каква е разликата между хепатит А и другите видове хепатити? Каква е разликата между хепатит Б и С? За разлика от хепатит А, който първо се предава по различен начин от хепатит Б и С. Той е проблем на кметовете, защото е свързан с общата хигиена и канализация на един град и населено място, но човек пожълтява и оздравява от него, той не хронифицира, докато голяма част от хората, които са инфектирани с хепатит С и Б, всъщност не изкарват тази остра фаза, не знаят, че са заразени и направо се диагностицират като хронична вирусна инфекция. Как обикновено се заразява човек с хепатит Б или С? Най-лесният начин това е по кръвен път или по сексуален, той е по-характерен за хепатит Б инфекцията. По някой път може и по битов, след по-инвазивни оперативни интервенции, като ходи на зъболекар, но не да му направят пломба. И сега най-вече с нарушаване на целостта на тялото, поставяне на различни обици, татуировки и така нататък. Възможно ли е пациент с хроничен хепатит да зарази семейството си и по какъв начин? За хепатит С е рядко, за хепатит Б е възможно, защото този вирус е в много по-голяма концентрация в серума и може да се предаде, освен чрез кръвта и с различни други биологични секрети, слюнка, влагалищен секрет, сперма и така нататък. Ако човек открие, че е заразен с вирус на хепатит Б или С, трябва ли да накара членовете на семейството му също да се тестват? Има групи, които се наричат рискови групи. Това не е толкова за медицинските процедури, с изключение на лицата, които са имали кръвопреливане преди 90-та година, защото тогава нямаше тестове, не бяха известни навсякъде по света за хепатит С. Иначе, както казах, това са групата на наркоманите, групата на хора, които живеят в малки затворени общества, дали това ще е едно село, което не контактуват хората с други места, дали ще е общежитие, затвора, или пък тези, които имат пирсинг, татуировки. И това са всъщност най-застрашените хора. Какви са тестовете за определяне дали един човек е заразен с вируса? Те са няколко вида. Най-простият от тях е кръвният тест. Започва се от него. Ако той покаже положителен резултат, по-нататък се преминава към по-специфични тестове за определяне на концентрацията на самия вирус в кръв.